Ака ми се. Ма много. Не се бам, бе. Насирам се, копеле. Един кенет нема. Ей! Ало, жени! Тук съм на Витушка, в Бицяни. Харесал съм си една риска. Каква? На цвят ли? Светло или тъмно кафява? Спри ме си. Айде! Ще извънна след малко. Имате ли приятели? Винаги съм движил във всеки компания имат една панчак с Гошо греблото, с гребците, Пешо греблото, и това финта, Коля диафрагмата, Пепи окото, брат му. И аз си ударен и шамар. Употребявате ли алкохол? Питате ме дали пия. Водка с кола, джин с тоник, лътки с въстъци, водка с тоник, джин с кола, ликьор с кори, мастика с мента, пина кола с майка ти, после джин с вода, вермутка с маслинка, мартин с челешка, да го набием пепеляшка. Ти ще кажеш дали пием, дали според тебе това добре, а? Дай вестник за преглед на печата. Проблем? Жена иска да участва в Формула 1. Къде ма? Две неща съм научил в този живот. Негър скиор и жена шофьор нема. Сещаш се. Жените правят 10% по-малко ПТП-та от мъжете. Знаеш какви ПТП-та ще ти дам, а? Шутовете, тупали ти пак ПТП-та, ще ми паднеш. Там спря, ще дойдем после. Чакайте ме да свърши. Айде. Ботен се, знаеш какво става? Чакай ме малко. Не, значи мисълта ми е следната. Аз на жени давам, а ние бързаме, разбираш ли? Мечо, бе, брато. Мечо, бе, имам проблеми, бе, копа. Бързаме супер много с аудито. Аз си разправям. Не, нищо не съм казал какво искам. Аз какво искам? Що ти какво искаш? Къде си, бе? Ти какво искаш? А ти кой си? Сега ще дам на жорката. Сега ще пратим G-класите до пенсия. Знаеш какво стана? Ауди А6 бате, дам го на жени да го кара и го върти назадна. И шибна там в това какво ще да го удари. Аз ще ти цялата, аз ще ти се викам и слези, ма! Тя не! Аз кефи А6. Не те кефи А6? Да. А какво те кефи, бе? Мерцедес. Днеска е погребението на Мечо. Като сета какво му се случи миналия път. Ми стана някакво гадно. Приятел ми от дете, разбираш ли? И се отдави. На гълта с вода. После ми издъхна в ръцете. Днеска е погребението на Мечо.